целини, държиме своите обятия. Стига съм да му съдем. Исус е жив. Той ги взема ръка. Извършва чудесия. Стига само да му се отдадем. Исус е жив. Той ги взема ръка. Извършва чудесия. Стига само да му се отдадем. Мога ти се бе, моя пълно, е тъй ти ги верила. Споделия на Бог. Ако ти е тежко на сърцето, сподели го с Христос. От Бога не чакай помощ. Те не могат да ти помогнат. Кажи мъката си на Христос. И според вярата ти ще ти отговори. Исус е жив. Той протяга ръка. Извършва чудеса. Стига само да му се отдадем. Исус е жив. Той протяга ръка. Извършва чудеса, стига само да му се отдадем.